Добро утро с посветил нас малко след 7 сутринта. Президентът Румен Радев връчва днес проучвателен мандат за съставяне на правителство на кандидата за министър-председател от БСП за България. Това е последната възможност да бъде сформирано правителство в рамките на 45-тото народно събрание. Първите два мандата бяха върнати от коалицията ГЕРБ-СДС и Има такъв народ, без техните кабинети да бъдат гласувани в парламента. Подобно се очертава ситуацията и днес, след като Националният съвет на БСП реши да върне мандата още при връчването му. С това процедурата по Конституция за съставяне на правителство ще бъде изчерпана. По закон следва президента да разпусне Народното събрание и да създаде служебен кабинет, който да подготви предсрочни парламентарни избори. Малко по-късно отново в президентството започват консултации с парламентарно представените партии и коалиции. Този път поводът са измененията в изборния кодекс, гласувани от 45-тото народно събрание. Според тях президента трябва да назначи новите 15 членове на Централната избирателна комисия. В нея мандатите са разпределени последния начин. ГЕРБ-СДС има 4 представители, с по 3 са Има такъв народ и БСП. По 2 имат ДПС и коалицията Демократична България и един представител в изборния орган ще има Изправи се, мутри вън. Президентът Радев вече издаде указ, с който утвърди правилата за провеждането на консултациите, по време на които политическите сили в парламента ще представят своите кандидати. Процедурата по назначаването на състава на Централната избирателна комисия ще продължи с публично изслушване на номинираните членове на ЦИК, което ще започне в 14 часа на Дундуков 2. На този фон депутатите се събират в парламента за първия си работен ден след Великден. В проекта за седмична програма за днес и 7 май, петък, са включени промените в закона за политическите партии, внесени от Има такъв народ, които предвиждат намаляване на годишната партийна субсидия от 8 на 1 лев за действителен глас. От Изправи се, мутри вън предлагат промени в закона за извареното положение, добавката от 50 лева към пенсиите да се изплащат до края на годината и да се спрат принудителните действия по събиране на публични вземания от гражданите по време на пандемията. От БСП за България искат промяна на кодекса за социално осигуряване, с която се предвижда преизчисляване на старите пенсии от 1 юли тази година. В дневния ред са включени и два проекта на решения. Единият на Демократична България за създаване на временна комисия за проверка на строежите и обектите на територията на лесопарк Росенец. Другият на БСП, с което да се възложи на Министерския съвет да осигури достъп на българските граждани до руската ваксина срещу COVID-19 Спутник V. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас и днес се задържа положителна тенденция с намаляване на броя на новозаразените в страната. 367 са новите случаи на коронавирус при направени малко над 6200 теста за изминалото денонощие. Така, в последния почивен ден за Великден положителните проби са близо 6% от всички изследвани. В болница се лекуват 6670 пациенти, от тях 637 са в интензивни отделения. Починали след осложнение от COVID-19 са 61 души, а 1058 са излекуваните. Общият брой на вакцинираните достигна почти 845 000, с поставените над 11 000 дози през последното денонощие. Втора доза имат над 225 000 души. Зелените коридори за вакцинация в страната продължават до 9 май. А в Румъния за вакцинираните срещу COVID-19 няма да действат някои от ограничителните мерки. Премиерът Флорин Къцо заяви, че от 1 юни в страната ще паднат част от ограниченията за имунизираните. Предвижда се те да носят маски на плажа и в планините, да имат право да посещават частни партита и всякакви събития на закрито. Според плановете на румънските здравни власти, до 1 юни вакцинираните в страната трябва да са 5 милиона. Противничка на строгите ограничения е победителка на местните избори в Мадрид, които се проведоха вчера. Исабел Диас Аюсо е лидер на опозиционната дясна народна партия, която спечели най-много гласове. Вотът беше тест за управляващите социалисти. А според резултатите, те са загубили 12 места в местния парламент. Партията победител обаче няма достатъчно депутати, за да управлява сама и вероятно ще се коалира с крайната десница.
Израел изтече срокът, в който досегашният премиер Бенямин Нетаняху трябваше да състави правителство. Партията му Ликуд спечели най-много гласове на парламентарните избори през месец март, но не успя да си осигури абсолютно мнозинство в Кнесета. По закон държавният глава трябва до 3 дни да предаде мандата на друг депутат. Ако нито една партия не успее да състави правителство, Израел отива на предсрочни избори, пети поред за последните 2 години и половина. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни panetanews.bg, както и в мобилното ни приложение.